Здравейте и добре дошли в канала. Днес ще ви представим първия проект на BTC Garage, който ще бъде спечелен от някои от абонатите ни в Patreon. Основните козметични промени, които са направени от предишния собственик, са предница от Yamaha R1 от 2000 година с спирачни апарати. Също така тройници и джантата. Задният амортисьор също е от R1. Генерацията е преработена, но тя ще бъде напълно демонтирана и заменена с нова, направена от нас. Направена е нова седалка и захвата за нея, които изцяло ще премахнем. Въобще не се припокрива с нашата визия, както ще видите малко по-късно. И също така са монтирани спортни степенки и спортен въздушен филтър. По електрическата инсталация всичко ще се преработи, защото има доста изрязани кабели и връзки, които са направени не както трябва. Като цяло установихме, че са направени колкото да работи мотора. След закупуването на мотора започнахме работа по него и ето какво открихме в процеса. След запалването мотора работеше на един цилиндър, като причината за това беше, че едната свещ не работеше. След подмяната работа се подобри значително, но пак не беше достатъчно добре за нас. Затова преминахме към проверка на карбураторите, които бяха свалени за ревизия и настройка, и точно там видяхме, че мотора е с стоковите жигльори. Понеже е с отворена генерация и спортен филтър, жигльорите бяха заменени с по-големи и след поредната синхронизация резултата е на лице и мотор работи в пъти по-добре. Мотора е Yamaha XV920 от 1981 година. Този модел е предназначен за американския пазар и е създаван в периода от 1981 до 1983 година. В Европа получават далеч по-сполучливия XV1000, но за съжаление не успяхме да се доберем до такъв, или по-скоро намерихме няколко, но не успяхме да се разберем за цената с собствениците. Затова се здобихме с този. И сега следва може би най-интересната част от видеото, а именно показването на двата проекта, как би изглеждал мотора в завършен вид. Първия модел е с резервоар от Suzuki, което голяма част формира визията на мотора. Струва си да отбележим също, че въпреки че мотора е пребоядисан в черно рамката и двигателя от предишния собственик, ние също ще го пребоядисаме, всичко ще бъде прясно. Промените, които ще бъдат направени по цветовото оформление на мотора, тук са само примерни, те се касаят за резервоара. Двигателя ще бъде, както е показано, в черен вариант с белите ресни. Също надписа на капака предава доста приятен акцент върху двигателя. Що се касае до захвата на седалката и седалката, те ще останат такива. Задната джанта ще бъде плътна също най-вероятно. И що се касае до предницата, тя е в доста добро състояние и мисля, че ще има нужда само да бъде ревизирана и от нас от до. Сега следва и втория проект на мотора. Тук най-голямата разлика е промяната в резервоара, който е от Honda Hornet. Другата промяна е в захвата на седалката. Този тип захват е доста по-минималистичен и се слива с самата рамка на мотора, докато предния се откроява доста повече. Другите неща са по същия вид и няма кой знае какви промени по тях.
Също тук е момента да вметна, че цветовата схема на мотора в момента е примерна. Както казах по-рано, двигателя и рамката ще бъдат черни и в този си вид. Предницата и резервоара, също и седалката. Предстои да се вземе решение какъв цвят ще бъдат и какво ще е крайното цветово оформление на мотора. Затова бихме искали да чуем и вашето мнение, като споделите долу в коментарите дали харесвате, какво виждате и какво би било красиво като цветова комбинация. Благодарим ви за вниманието. Бъдете живи и здрави!